Приветствам ви, скъпи приятели! Моето име е Наталия Родина, за тези от вас, които не ме познават, и се намираме в нашето училище за здраве. Днес имаме много специална тема, по която аз, Венета Стефанова и Миглена Райчева, водещите на това училище за здраве, имаме много какво да ви кажем. Затова стартирам и ще се постарая да съм максимално кратка, точна и ясна, за да има време и за Вени, и за Меги. И така, темата, която разглеждаме, това са бъбреците. Бъбреците са един много специален орган в нашето тяло. Той е чифтен орган, който всъщност организма, мозъка възприема като едно цяло. И когато единия бъбрек се разболее, то и другия става така солидарен с него и той започва да се разболява. Бъбреците са част от елемента вода, и съответно тяхната активност е от 17 до 19 часа. Те са въпросните ин органи от комбинацията бъбреци-пикочен мехур. Какво е особеното за този чифтен орган? Защо са ни два бъбрека? Защо е толкова важно? Има една приказка сред хората, а именно, за да се здобия с пари, сигурно трябва да си продам единия бъбрек. С какво са ценни нашите бъбреци? Първо, това са органите, които филтрират нашата кръв. Те са съставени от изключително специфична кръвоносна система. Захранват се от така наречените бъбречни артерии и там всъщност се превръщат в гломерули тези артерии, където се филтрира нашата кръв. Самите бъбреци са асоциирани с много зони по нашето тяло, защото както левия, така и десния бъбрек изпълняват много специфични функции. Тъй като те са закачени под самата диафрагма, много зависят от дишането. Левия бъбрек отговаря за алкално-киселинния баланс на нашето тяло, за pH-то, както и за усвояването и филтрирането на минералите, т.е. филтрирането на излишните минерали. Десният бъбрек отговаря за газообмена, т.е. за количеството въглероден двуокис в кръвта. Ако то е високо, съответно нашите червени кръвни телца се слепват и започва кислороден глад, чието симптоми са доста неприятни. Започват да страдат на практика всички органи в тялото. С кои зони са свързани? На първо място това е ухото. Ухото е такава една система, която изключително много прилича на нашите бъбреци. Както ние обичаме да филтрираме това, което чуваме, така и бъбреците филтрират нашата кръв. Та когато имаме симптоматика, загуба на слух в някаква степен, имайте предвид, че първо трябва да се обърнем към своите бъбреци и да видим какво се случва в тях. Ето къде са разположени нашите бъбреци. И специфичното за тях е, че всъщност десният бъбрек е разположен по-ниско от левия. Десният е закрепен за черния дроб, а левия съответно за 11 и 12 ребро. Но и двата бъбрека са прикрепени също така към втори лумбален прешлен, т.е. кръста, прикрепени са към диафрагмата, прикрепени са към мускули, които отговарят както за коремната кухина, за нейната стабилност, така и за стабилността на кръста. Асоциативно свързания с тях мускул, на който те буквално висят, се нарича илиопсоас. Този мускул е много специален, защото всъщност той прикрепва, ето тук може да го видите, укрепва както кръста, така и тазобедрената става. Ето другия коремен мускул, който виждате на екрана си, той пък отговаря за тънките черва и тяхното здраве. И съответно диафрагмата виждате и квадратния кръстен мускул. Хайде така ще го нарека, за да ме разберете.
След като бъбреците се прикрепят към толкова много структури, освен че имат своята специална обвивка, в която се намират, която е изпълнена и с мазнина, за да им е удобно и комфортно, бъбреците зависят от здравето на всички тези органи. Повтарям ги отново. Здравето на черния дроб, здравето на тънките черва, здравето на дебелото черво, дали ние правилно дишаме. Това означава, че те са пряко зависими от белите дробове и сърцето. И следователно, ако ние имаме някакъв проблем, дали структурен или биохимичен в тези органи, то това неминуемо рефлектира върху здравето на нашите бъбреци. Ако имаме проблеми, например, с тънките черва, то преспокойно става едно отпускане и бъбреците пропадат леко надолу, което означава, че те вече не могат нито да се хранят адекватно, нито да се чистят адекватно. Бъбреците и ставите. Много важна тема, затова искам да го видите нагледно за какво става въпрос. Както ви показах, онзи кръстен мускул, който видяхте, който всъщност започва от диафрагмата буквално и завършва на тазобедрената става. Ако той страда, това означава, че страдат бъбреците, това означава, че ще почнат болки в тазобедрените стави, това означава, че ще започнат автоматично болки и в колената. Две болни колена, две болящи колена, това неминуемо говори за проблеми с бъбреците, че там нещо не протича както трябва. Чували сме за така наречената подагра. Също така, може първо да се обърнем към здравето на своите бъбреци. Тазобедрената става, ръцете, китките, пръстите, всичко това има отношение към здравето на нашите бъбреци. Тоест, усетим ли там симптоми, това означава, че първо се обръщаме към своите бъбреци. Ако изпитваме болка, която не ни позволява да си намерим място, т.е. легнали, прави, седнали, няма значение. На една страна, на друга страна, тази болка не отшумява. Помислете веднага за своите бъбреци. Какво сте направили за тях, което не е добре. Следващия важен момент. Как бъбреците ни говорят? На първо място, всички неизведени токсини предизвикват състояния като депресия, като раздразнителност, като нарушаване на съня. Защото веднага се отразяват на състоянието на мозъка и това се отразява и на състоянието на нервната система. Тоест, ако имате нарушен сън, ако сте нервни, раздразнителни, ако започвате да получавате така наречените симптоми на паника атака, помислете дали пиете на първо място достатъчно вода. Хроничната умора и главоболието са също симптом за това, че този филтър на нашата кръв, на нашия организъм не функционира адекватно. Колкото и кафета да изпиете за деня, няма да се получи. Пийте вода. Друг сигнал, който може да ни говори за това, че не се грижим добре за себе си и че нашите бъбреци не смогват и се нарушава алкално-киселинния баланс в тялото, това е нашата кожа. Тоест, когато те не могат да изхвърлят всичките токсини от тялото, които трябва да изхвърлят, тялото започва само да търси начини да изведе тези токсини през други места. И първия сигнал това е кожата. Сърбяща кожа, лющеща се кожа, така наречените невродермити много често са резултат от дисфункции при бъбреците. Важен момент е любимия на всички витамин D3. Знаете ли, че всъщност бъбреците превръщат витамин D2, който ние приемаме от слънцето с кожата си, го превръщат в витамин D3. Ако не знаете, трябва да го запомните това и да се грижите добре за своите бъбреци, за да може да са нормални нивата на този изключително важен витамин, който играе ролята на хормон в тялото. Той има пряко отношение към нашата костна плътност, към работата на изключително много системи, органи и изключително много процеси, които протичат в нас, за да може да се наречем здрави.
Друга важна тема – метален вкус в устата, липса на апетит, отвращение от месо. Това също може да ви говори за проблеми с бъбреците. Не е вариант да ставате вегетарианец или веган, а просто се замислете какво се случва с вас и защо. Следващ важен момент – високото кръвно налягане. Високото кръвно налягане на първо място трябва да се обърнем към бъбреците, защото те са регулатора на нашето артериално кръвно налягане. Те са филтъра на кръвта. В денонощие ние произвеждаме изключително много от, ще я нарека, първичната урина, от която на практика остават около 2 литра, които ние изхвърляме за денонощие. Но всичко това се филтрира и остатъчната вода, и минералите, които не би трябвало да изхвърляме, както и протеините, които не би трябвало да изхвърляме, ние всмукваме обратно в себе си, за да можете да участват в други обменни процеси. Важен момент – холестерола. Високия холестерол също е симптом на това, че нашите бъбреци не функционират правилно. Не бързайте да приемате статини, защото статините разрушават съответно структурата, финните тъкани на нашите бъбреци, както между другото и медикаментите за хипертония също разрушават стените на нашите бъбреци. Отоци. Отоци сутрин под очите, по китките, по пръстите на ръцете, вечер по краката. Отоците са меки, като бутнете така като желе, съответно, отново се обръщаме към нашите бъбреци. Казах, че бъбреците отговарят за газообмена в тялото, за това дали до всички органи, системи, клетки достига достатъчно количество кислород. Ако те не могат да се справят с своята работа, ако имат затруднения, то ние може преспокойно да изпитваме симптоми на задух. И това не е проблематика на белите дробове. Това е проблем по-скоро на бъбреците. Също така, високото наднормено тегло, освен отоците, задържането на течности, това означава повишена токсична среда в организма и определено недостатъчно количество вода. По какво може да се ориентираме? Най-малкото по цвета на урината. Най-малко по това нещо. Следващия важен момент, който искам да спомена, това са шапчиците на нашите бъбреци или така наречените надбъбречни жлези. Защо са толкова важни? Защото именно в тях ние се раждаме всъщност с нашата така наречена жизнена енергия според източната медицина. Тази жизнена енергия се съхранява именно в надбъбречните жлези. И когато те са изчерпани, когато ние се излагаме на изключително много стресови ситуации, когато не правим нищо за себе си по отношение на това всеки ден да подобряваме здравето си, да повишаваме това ниво на здраве, за да издържаме на тези стресови ситуации, защото с тях не може да се справяме, тогава надбъбречните жлези се изтощават и съответно нашата жизнена енергия пада. Накратко съм ви изброила къде и как може да усетите симптоми в това отношение. Но тъй като днес си говорим за бъбреците, няма да отдавам такова значение на надбъбречните жлези. Идеята е, че стресът е нещото, което много силно се отразява върху здравето на филтъра на нашата кръв. Следващия важен момент – какво да правим? Какво да правим? На първо място, хора, мили хора, моля ви, започнете да приемате H2O или вода. Всичко в нас се случва благодарение на водата. Вътре в клетките, около клетките, в кръвоносните съдове, в лимфните съдове, всичко е вода. А нашите бъбреци не могат да работят с гъста кръв. Тази гъста кръв на практика руши тези финни малки клапца от артерии, които трябва да се справят с филтрирането на гъста кръв. На практика си представете как тече водата и как тече боза. И бозата има тези частици, които всъщност разрушават структурата, тъканите на нашите бъбреци и те стават нефункционални. Второто нещо, което казах ви, че бъбреците имат пряко отношение към здравето на тънките черва, на дебелото черво, на черния дроб,
пряко отношение имат към нашето дишане. Това означава, че движението е нещото, което всъщност дава възможност на нашите бъбреци да си стоят на мястото, да не пропадат надолу, да се запази налягането в коремната кухина и да се поддържа именно тази хубава динамика на поток към и от бъбреците към тялото. Съответно, ходете повече, не бягайте, ходете. Ето ви едно скандинавско ходене, виждате тук. Правете разтягащи, протягащи упражнения. След като бъбреците имат пряко отношение към сърцето и белите дробове, не забравяйте разходките сред природата. Това е такъв орган, който е част от нашата така наречена парасимпатикова нервна система или онази система, която ни кара да си почиваме, да релаксираме. Не забравяйте за почивката. Японците са казали нещо много важно, а именно, че денонощието трябва да се дели на 4 равни части по 6 часа. 6 часа за дома, 6 часа за работа, 6 часа за сън и 6 часа за почивка. Като 6 часа за почивка си представете, че са разхвърлени между всички дейности, които ние правим. Тоест, за да са здрави нашите бъбреци, ние преди да седнем да се нахраним, трябва да седнем да си починем 10 на минути. Да се концентрираме, да минем от едното действие към другото. Преди да легнем да спим, ние трябва да си отпочинем, защото в действителност няма да е ефективен и нашия сън. Ето защо е много важно да релаксираме сред природата, да пием повече вода, да се движим повече. И разбира се, да поддържаме здравето и на другите органи и системи, които ви изброих. До тук спирам. И ще дам думата на Вени, защото казах, че бъбреците имат отношение към нашата релаксация и почивка, но казах, че те са зависими от стреса. Няма по-добър специалист по стреса и по борбата с него от Венета Стефанова. Вени, заповядай. Благодаря ти, Натали. Ти беше толкова изчерпателна във всичко, което каза, че аз имам наистина много малко да допълня към всичко това, което ти направи. Бъбрека в китайската медицина се свързва и в психосоматиката на заболяванията с страховете. Ако има орган в нашето тяло, което да е най-свързано с тези конкретни страхове, страх ме от еди какво си, от липса на пари, от това, че няма да се справя, от това, че нещо се случва, че живота е страшен, че не мога да го смеля, че това са бъбреците. И това, което създаваме всъщност с тази енергетика, е едно огнище, буквално огнище на така тлееща жарава. На тлееща жарава, която много естествено се гаси с водата. И тук веднага ще вмъкна един случай от нашата практика с Наталия. Имахме случай с един човек, който работеше на тир и много спокойно заяви, че на всеки 2 години се маха камъни в бъбреците. И когато го попитахме дали пие вода, той каза: как ще пия вода? Аз работя на тир. Имайте предвид, че има хора, които толкова свикват с тези страхове, с непиенето на вода, с притесненията, че за тях това става много естествено. Едно от нещата, може да е свързано точно с страха да води до безсъние, както и Наталия каза. Може дори при мъжете да доведе и до потентност. Има отношение тук страха, притеснението и към високо кръвно, и към висок холестерол. Въобще, който, разбира се, прераства, и тя го спомена, във вид на депресивни състояния, тъга от живота, жертва в живота, аз съм жертва, нищо не може да се промени, всичко е загубено. Като цяло трябва да схващаме бъбрика като основа на живота. Това са органите, които в новороденото се формират, един от първите органи, които се формират в новороденото. Те са като основа и за тях е важно ние да полагаме наистина грижа. Особено сега, през зимния сезон, бъбрика обича топло. Един от проблемите, който виждаме в младото поколение, е това
непазене на кръста. Не случайно едно време бабите казваха: пази кръста, защото ще ти трябва после за износването на детето. Той не е свързан само с детето. Като цяло, бъбрика, както и Наталия каза, и тези невродермити, които по-късно могат да създадат проблем. Като цяло, имайте предвид, че примерно литър липов цвят като чай спокойно може да бъде профилактика на бъбрека, освен продуктите, които ние препоръчваме. Прашец и бамбук, за да могат да бъдат нахранени тези бъбреци. Аз може би от 7 години, че и повече даже, винаги пролет и есен се правя профилактика на бъбреците с чай на цяр. И винаги много съм го препоръчвала. Тоест, ако ние не искаме да запазим нашето здраве, е важно да имаме отношение към тялото си и пролетно-есенния сезон, когато знаем, ето както идва сезона на бъбрека, ние да подготвим бъбрека за това, което идва. Сега в нашите ширини не знам доколко вече ще има студ и как ще бъде със студа, но имайте предвид, че страха, който внасяме в себе си, като цяло е точно и охлаждане, студ. Значи то може да върви и като жарава, но може да върви и като студ. Тези две състояния всъщност ни карат да излизаме извън баланс. Идеята е тук да създадем баланса. Баланса го дава водата и то топлата вода, топлата течност. Затова чайовете са най-предпочитаните през този зимен период. Също така, хората, които са склонни към бъбречни заболявания, те като цяло са по-пасивни, по-лениви, по-меланхолични. Има такъв един копнеж: за какво сега да живея, то има ли смисъл, какъв е смисъла, такива изречения ще чуете от тях. Имат нервната система започва да страда от типа забравям, паметови процеси започват да се загубват, като цяло стават по-лениви и отнесени. Това се свързва така с една депресивност, която обаче те даже не го приемат като депресивност, а като начин на живот, защото това са мисли, които идват от никъде и си отиват също така от никъде. Има различни видове депресивни състояния, но това е точно такова. Те не знаят даже откъде идват. Изведнъж е така, нещо ми става гадно, напрегнато, смотано, почвам да си мисля разни работи. После изведнъж го загубвам това състояние. Но, пак казвам, в основата е страха. Конкретният страх към нещо. И тук не говорим за неясните страхове от неизвестното, това какво ще се случи, а по-скоро конкретни страхове, които измъчват човека и не му дават възможност да живее пълноценно живота си. И още нещо може да имаме предвид, когато говорим за проблематика в бъбреците, е, че такива хора могат да станат доста егоистични по отношение на себе си. Т.е. да искат вниманието да бъде по-често към тях насочвано. Дори си го търсят понякога. Тук ще ви спомена нещо, което много често се случва, да разберете колко простичко реагира бъбрека при напикаването при малките деца. Много често, когато едно дете се стресне или уплашен, то реагира с напикаване през нощта. И обикновено казваме: нещо се е стреснало, нещо е станало. Понякога това напикаване може много сериозно, сега не говоря за напикаване, което е генетично, има някаква проблематика в прешляне и не е затворен, а говорим за наистина напикаване, което е в резултат на страх. Тук чай страшниче, бахови капки, това са неща, които много бързо могат да бъдат изчистени. Аз много препоръчвам леенето на куршум специално за децата, стига да има кой да го направи качествено. Но като цяло, точно ето това как реагира човешкото тяло, при децата е най-чисто. Там няма другите бръмбари, които ние се слагаме в главата. Исках с това да ви подскажа, да го имате предвид, когато сте много изплашени. Затова идеята е, когато се изплашим, нашите баби едно време се казвали: вземи пий ни една чашка вода. Най-простичкото нещо, защото клетката източва водата, после доктор Папазова така ни научи научно да го обясняваме, но на практика мъдростта, която носим от възрастните хора, е много можем да си я припомним от време на време. Благодаря ви.
Супер, Вени, много ти благодаря. А, един такъв въпрос имам аз. Защо децата, когато им, понеже резците на нашите зъби, когато израстват, тогава се наблюдава, че децата така се обръщат към по-страшни истории, по-страшни приказки. А се оказва, че резците са свързани именно с бъбреци пикочен мехур. Как можеш да обясниш като психолог, защо децата тогава се обръщат към такива по-страшни истории? Да ги стимулират по някакъв начин ли? Не, ти сама си отговори. По принцип, когато говорим за страхове при децата, ам, понеже детското съзнание е много чисто и то приема всичко като чиста монета. Децата не могат като нас, възрастните, да различат кое не е хубаво или кое е страшно и кое не е страшно. Те приемат всичко за такова, каквото ние им го представим. Когато четат страшни неща или гледат страшни неща, те го приемат естествено и дори на база страх, само да го гледат, те могат да започнат да имитират това състояние. Аз имала съм деца с заекване от страх, защото са гледали примерно на компютъра страшна игра. Така че никнето на резците, което ти казваш, ето има отношение към бъбрика, съвсем естествено да ги провокират те да искат да минат през тази емоция. Въпросът тук на родителстването е родителите естествено да ги приведат през тази емоция, като им обяснят, че това е нещо, значи ако е филмче, разбира се, веднага го спираме, защото там съзнанието много бързо заработва негативните модели, но ако е нещо, което примерно куче ги е изплашило или нещо друго, родителите трябва бавно и постепенно да върнат този процес, като върнат към сигурността. Тоест, може да рисува куче, да купи куче, да играят бавно с куче, нали, докато се пребори с този страх. Но специално с баховите капки аз имам много бързо разрешаване на тези ситуации. Не е необходимо чак толкова много да се чака, например, за да... Но много правилно сте го наблюдавали, това, че резците имат отношение към бъбрека. Супер. Всеки един орган при формирането си, при всяко едно човешко същество, преминава през определени емоции. Това, че децата преминават на бърз каданс, ние не ги познаваме, а ги опознаваме. Ако можем да бъдем наблюдателни по отношение на децата, тогава ние ще забележим, че те преминават естествено през всяка една емоция. Важно е ние как ще я представим. Как ще... Да. Благодаря ти. Разгледахме структурата, разгледахме емоционалната част, но безусловно биохимията, храненето на бъбреците никак не трябва да го пренебрегваме. Затова Меги е човека, който ще ни разкаже как да се храним сега, за да поддържаме здравето на бъбреците. Заповядай, Меги. Здравейте на всички. Сега, понеже бяхте и двете абсолютно изчерпателни, сега трябва да си филтрирам какво ще кажа аз, за да не се повтаряме. Така, традиционната китайска медицина, бъбреците се наричат корена на жизнената енергия. Предния път говорих, че дори при елементите има инь-ян баланс. Нали, елемента дърво, което е нашата пролет, се нарича малката ян енергия. Елемента огън, което е нашето лято, се нарича голямата ян енергия. Минахме през елемент метал, това е малката ин енергия, и зимата елемент вода, това е голямата ин енергия, голямото охлаждане. Казах също предния път, че външните фактори, които са при зимата, вятър, дъжд, студ, се оказват неблагоприятно влияние върху нашата вътрешна топлина. Както вече казаха, бъбреците обичат да са на топличко. Бъбрека, интересно, значи ние имаме ински и янски органи двойки, т.е. имаме двойка органи във всеки елемент, който е или ински, или янски. Значи той не трябва да се разбира, че е 100% ин енергия или 100% ян. Дори във всеки орган има малко ин и малко ян. Давам ви пример с бъбрека, например. 90% ин енергия. Охлаждаща енергия. Но въпреки това, от бъбрека, както чухте от Наталия, зависи абсолютно всичко.
всички процеси в нашия организъм. Двойката бъбреци и пикочен мехур са също част от един функционален меридиан, нарича се тройния нагревател. Троен нагревател, защото имаме долен нагревател, среден и горен нагревател. Няма да изпадам в подробности. Долният нагревател са точно двойката бъбреци и пикочен мехур. В традиционната китайска медицина този нагревател се нарича огън на храносмилането. Значи трябва да си представим енергията на бъбреците като нашата електроцентрала в тялото. От него зависи как ще се подава енергията в целия организъм. Като цвета е черния на елемента вода, вкуса е солен. И като казвам солен, не означава, че трябва да слагаме сол в ястията. Избираме, примерно за месо, избираме предимно морски дарове, риба от солено-водни басейни. Сетивен орган, това е ухото, Наталия вече каза. Ухото също малко прилича на бъбрека. Всеки елемент си има сетивен орган. Примерно при дървото бяха очите, сега в елемента вода е ушите, бъбрека. Много често при силни настинки през зимата, болки, особено при малко деца, удрят в ушичките. Предполагам сте чували. А това, което казвахте последно за резците, понеже при нас в момента растат резците, много мъчително. Много мъчително. Така, само да вметна това като факт. И сега какво хранене е подходящо? Разбира се, топлото. Трябва да има ин и ян баланс. След като навън е много ин, ние трябва да вкарваме още повече ян. В традиционната китайска медицина се казва едно съотношение между 80% топло хранене и 20% там вече каквото си изберете, да кажем охлаждащо, е препоръчително. Но на зимата, ако можете да имате 3 топли хранения, ще сте перфектни. Водата също се наблегна. Значи водата по принцип е и енергията. Но аз съм споменала в други серии на Училище за здраве, че в Китай всичко има термика и енергетика. Когато пиеме топла вода, когато сварим водата, ние де-факто сменяме нейната енергетика и топлата вода вкарва съответно ян енергия. Много е препоръчително да си имате по един термос с топла вода през зимата. Китайците, знам, че в градовете имат даже и такива като цистерни, където наистина върви топла вода. Та така, много често сте чували защо не можеш да пиеш вода, много ми е студено и така нататък. Да, заложете през зимата на топлите напитки, чайовете, но какво ви пречи да не си направите един термос с топла водичка и да си ги смесвате? Дали ще е филтрирана, дали ще е минерална, хоп, малко топла вода вътре. Аз така правя. Така правих и през цялото хранене, което направих по традиционна китайска медицина. Така, сега за храните. Черният цвят казахме, това трябва да присъства и в чиниите. Много подходящи са, разбира се, бобовите култури. Бобчето наподобява също и формата на бъбрек. Има черен боб, както знаете, но като цяло всякакъв вид боб. Тук един сорт черна леща, който аз много харесвам, е белуга. Не знам дали го има точно в България. Аз много обичам леща, повече от боб, но като цяло бобовите са много препоръчителни. Чията, черен сусам, има черна киноа и така нататък. Просто сетете се за тези зърни култури, които имат черен цвят. Това, което, ако решите да правите някакъв детокс през зимата, то нека да е топъл, моля ви. Нека да е с супи. Значи всички жени, които искат да отслабнат, през зимата не се отслабва с салати, студено кисело мляко и там всякакви други простоти и фрешове. Просто логиката не става, хора. Трябва да се вкарва топла храна през зимата. Аз съм си поддържала теглото с супи. Супен детокс си направих. Чайовете споменах.
Това, което е хубаво също през зимата, особено ако все пак някои жени се подложат на някакви диети, давам го като трик така, носете си черни маслини във вас. В едно бурканче черни маслини, като усетите някаква стръвност, 7-8 маслинки и притъпяват черни. Притъпяват стръвността. Значи, от личен опит мога да кажа, че аз съм имала бъбречна криза в края на 2017, началото на 2018, 2 месеца хора. На традиционната китайска медицина бъбречна криза като дисбаланс означава тотално изтощение на тялото. Другото, много репродуктивни проблеми идват от ниска енергия на бъбреците. Представете си го така, говорих за тройния нагревател. Ако това огънче, ако не се поддържа бъбрека с съответни храни, подходящи за бъбрека, това огънче просто затлейва, така да го кажем, намалява и долу, вместо да е топло, става студено. На същото ниво са репродуктивните органи. И в този израз патогенна студенина се свързва там, при репродуктивните органи на жената, точно с тези всички миоми, кисти, ендометриоза и така нататък. Всички женски заболявания, чрез които може да се стигне дори до безплодие. Темата е голяма, да, прочетах това сега в чата. Не знам колко време има, по някакъв начин да завършим сега и евентуално аз бих говорила в друга сесия за бъбрици и... Имаме по-малко от 1 минутка, затова може би 10 на минути още да ангажираме вниманието в втора част и с това, нали, да си пожелаем вече приятна неделя, но понеже имаш още какво да кажеш, бихме искали да го Бих спрем. само казала относно продуктите, че нашия боров прошец като носител на ян енергия е абсолютно колкото може повече да се вкарва през зимния период, толкова по-добре. Имаме един много хубав продукт,